Сега остана само една страна и то нашата България, която трябва да получи точки от публиката. Една от тези две страни има шанса да спечели трофея на Евровизия. Израел или България? България все още очаква точките от публиката. Може да видите отляво сърцето с отбелязани 343 точки. И сега сърцето отдясно за България, които за момента получаваме 204 от журито. Трябват минимум 140 точки на България от публиката, за да спечели. А ако има равенство, страната, която има по-голям вод от публиката, печели. Готови ли сте? Победителя на конкурса за песен на Евровизия 2026 е... Вероятно е всъщност с толкова талантлив български екип. Невероятна продукция, шоу, толкова талант на това младо момиче и най-вече такъв характер, истински боец. Това е невероятно преживяване. 20 години от моята история коментирам Евровизия, но това наистина ви споделям, че е абсолютно щастие. Поздравления за България, за целия екип и за Дара. Абсолютно заслужени моменти на голяма еуфория. И то, вижте каква е разликата. Между първия и втория класиран България с 516 точки, на второ място Израел с 343. Браво на Дара! Честита победа на България! Надявам се наистина след тази вечер да останем обединени от музиката. Сега и да съобщим зрителския вод на България. 1 точка за Италия, 2 за Малта, 3 за Молдова, 4 за Хърватия, 5 за Израел, 6 за Кипър, 7 за Украйна, 8 за Албания, 10 за Румъния и 12 за Гърция. Сега очакваме изпълнението на победителя и то на 70-тото юбилейно издание на Евровизия. Наистина паметен момент. Да споменем и българското жури с председател Стефан Димитров и членове Красимир Гилмезов, Мария Мотавчиева Мери, Константин Филипов, Йоана Драгнева, Крисия Тодорова и Валерия Войкова Вал. С вас бяха Елена Росберг и Петко Кралев. А предаването подготви екип на Българската национална телевизия. Честита победа! Бангаранга! Време е за бангаранга за България! И още веднъж песента победител Бангаранга и Дара.
And here, presenting the trophy, last year's winner, JJ. За да връчи трофея на дара на сцената излиза миналогодишния победител Джей Джей. Bitch! I knew you would win! Oh my god, I love you! Знаех, че ще спечелиш. Обичам те, обичам те. Congratulations! Поздравления. This is yours! Това е твое. О, Боже мой! You got no... Свят, който често е разделен, ние сме обединени от музиката. Благодаря на всички. Беше изключително удоволствие и чест да бъдем ваши домакини. Довиждане и лека нощ от Виена.